shut up and sleep with me. Come on, why don't you sleep with me? Shut up and sleep. Йо, какво ста, момчета от Dreambox и от YouTube? Аз съм Уфрик и това е втора част на Obscure. Миналия клип обърках и казах Obscure, обаче тя е Obscure. И ми ай да продължаваме сега. Вчера стигнахме там до... Там, нали, бяхме луно и даскало. Сега ще покая как да миним той ниво. Тук някакъв ключ търсихме, доколкото помня. Как се извая бухалката е? Тъй лето и после ще го намерим. Не е толкова важно. Вчера малко си играх тук, търся как да... Нали... Да вземем това ден не трябва. Да отим в една стаечка долу. И намерих, че трябва да отидем сега до другия край на даскалото. Ето къде е. Да, опа. Да, май тука виж, не съм сигурен. Дойдем тука. С бухалката. Да го чупим той стъкло. Ние го чупихме. Май отият отваря врати, бе. Да. И вътре. В тая стая. Е, тоя шкаф, нали, вчера се пробвах да го тикам. Ама малко не стана. Шанон, че снима те. И сега разбрах, че е те трябва да го тикам. Само че не мога разбира защо как се тика. А, ето е, мръдна. Еее, сега стани яко. Сега ще се опитам да сложа и саунда на играта тука. Саунда на играта в това. В видеото. Защото, нали, викам, става новата програма, малко трудно стават нещата. Audacity се казва. Не знам вчера какво казах, не помня. Ма не беше те. И... Сега всичко ще е точно. Май тук е те беше. Тук ли трябваше да дойдеме? It's locked. Ко беше сега? Тук е нещо, карта няма или ни бе? Ааа, е тук е те беше. Ма чакай, дай врата, преди май не можеш да се отвори. Но това зарачу ли не трябва? Майто и тука. Вижте, една се съвижда газа. Не думай. Колко и тъмно тука. Ама да влизам, бе. No point in going back that way. Ами, защо тогава дохме тука? Уу, е малко стара. Те баници. Я. А, окей, но сухи в индивидуалша. Оооо, тото и на той ли ла? Я, че е тук имаш нещо. Let we have me recover little. И как ще пия? Че е сам да меря как си сменях оръжията там глупости. Че го забравих. Упс. Brightness, а те и не разбрах как да го увелича. Action, change target, lock, direct, auto, up, down. И те. Нет, тук нет. Fine, I'll stay here. Fine, I'll stay here. Те. Я, чакай. Е, малко стара. Е, ми айде де. Е, малко стара. Добре, бе, как се скоча? Е, ще я тебе взем, само нещо проверя. Не. Добре, мам. А!
О, мани... Мале, какъв съм прост. Трябва от тук, да. Оле, камера. Ходим тук, какво трябва правя. Ти ще се вшуят на дали лещ правят. Това е учителската стая. Тук сигурно трябва да взема тия ключи или буклици, или какви бяха. Добре, че заключение не ми се обикаляше. Сега това писам да взема всичко. Тук е тези спамя ето. Където мина. Надявам се геймплея да ви хареса, ако е правя, защото... Защото... Ах, ти тапанар не е там, бе! Намерих ключа. Сега трябва да се чувам по-хубаво от миналия клип, защото направих едни глупости тук. Ще оправих там програмата работите. Сега трябва по-добре да се чувам. Добре, ти кафе смисъл да го мърдам. Ти не се викам, че те, ти не ме интересува. Тук е нещо да търси, няма ли бе? Чупено. Аааа, то там ли трябва да отиде бе? I can't open it. Я че бе. Чакай сега, отверката, кой беше бе? Трябва да ползвам отверката. За да отвие някои че тия буклуци тук. И да изместя това. Тук нещо няма ли? Няма го пак. Значи. Значи. Сега ще се опитаме. Ние много са и теб контролите на тази игра. Я, не думай. Омага бе. Бачи олигофирането си. Добре, как да я анстъкна тази врата бе. Да не трябва да търсе такова животно тук. Да, с отверката още не съм я ползвал между другото. I hope this is... Ще я да отида да я видео... Ай, не бе, там имаш врата. Ма не тя бе заключена. Ah. If Shannon were here, she would tell me what to do. Trasada ochos. Maga, the fuck. Trado che se vikhnata Shannon smeni. Как видите, де биш? Май тук. Ела, сега смени. Ами, ела смени, бе, глупак. Сега ще пообиколя малко и сега стая. Да потърся онова нещо. Мале, какви просто ти правя. Иди, влизай, бържи! Между другото, тая продукция, дето ползвам е много яка. Аз ползвам нея, защото по-хубаво. В смисъл, може да имам някакъв такова нойс, нали, не нойс, някакъв шум. Сега с няма мога го махна некът в рапса, да не може да си иди това ще саунда, нали? Пък става може, нали, оправим страна. Саунда ще става линк, нали?
Дай някой път ще ви покая как се работи с нея. Ще направя едно видео. Упс. Бре. А. Хайде. Я. О, тут и може да се ползвали. Не ми държи, ето, ма. Не видим тук нещо му да има. Ама няма. Добре, ама в стара. It's not doing anything. О, useless. Какво беше useless? Сега се сетих, бе. Не може да го използваме тук. Мага батишета. Оф. Момчета, не помня, казах ли ви, че съм Wolfric. Защото от миналото видео ви казах. И малко фейл стана, че втори път ви казах. Сега не знам дали ви казах. Мама му стара се. Тая стара за беше? А! Ти втория етаж. Да. Не едем се. Мама ти стара. Не стане. Той сега врата ли не може? Е, бати тъпя брайтнес. Ще е пак първо да го правим. Не мърда. Ще се сетих нещо. Не, бе. А, той ключа ми вече свърши. Използването му. О май ге. Къде по дяволите влизам? Трябва, че е проня. Проня, моя приятел. Здесь не го помня как сега. Айди, бягай, бържи, бържи, бържи. Тук, тук, тук. Бе, гледам, сега по-голям успех имам, като правя видеото на български. Смисъл, повече гледания има. Какво беше това, бе? Той ще офръкна тъй. С около 10-15 гледания за един ден, повече имам. Follow me. Follow me. Къде ще ма следваш, бе? Май тука биш.
А? Еврика, бе. Should we probably open an old door? Не тъз врата, бе. Хайде да влизаме. Сега се сетих, сега може най-врата е там, дете. Не е там, ами е тук е. Пробвам да я отворим. Знаете, сега ще гледам да направя видеото за малко по-късно, защото супер дълги стават. Ами, unlock ния. Може пак да отворим вратата на последния етаж. Дед беше, тя беше такава с дърца, ама не помня това беше точно. Ще минем от тука. И сега! Момента на истината. Да видим кой ще стане. Не вярвам нещо да стане, ама пък... Дано. Fuck yeah, like a boss. I opened the door. Ма шито е, къде си е страшните места? Why I can't run, бе? The fuck? Че ми скара ангелите? Къде ми потлака, бе? Бой, бой! Бегай, бегай, бегай. Чай сам да се припомня как удряха е. Ай, ще стига е. Ооо, ти ли било, бе? Е, добре, бе, просам, бе. Майки ти бък, как ми скара ангелите. Като не е миналото. Майка ми от татъка, жената, сигурно са чуди коста. Те сега не разбрах тези да ги скипвам ли, защото нямаше много коментар на последното видео. Преспи. Чекай, какво стана? Где трябва да варим сега? Класрум, смашрум, слам, лен, лен. Gathering point, yes. Кажи ми, сега... Ще им се срочно направих някои простеди, не трябваше да правя. Куша рече gathering. Press space of the key to check a room out. To give some advice. To launch a special attack. Време, момчета, мисля, че трябва да избягаме от тук. О! Все пак трябва да се кача догоре. Защото съм прос. Не трябваше да правя тази простотия. Този човече ще ме спа... Този човече ще ме спаси животеца. Значи...
Ja. Det, så. Да кръщаш кен this way. Създанията да отхода от тука. Тук е нещо се случва. Добре, мам стара. Administration building. Чаят се. Стоите се. Амфитеатър, гимназия, домитор, лайбрари. Той трябва да е... Ей, display the menu of building selected F, return, get link point, right control, previous step. Значи... Ко знае, къде съм ще да е супер. Metal bar. Я супер имам си metal bar, че. Значи... Ком се лъжа... Трябва да слезем надолу. Да видя в коя стая бяхме. Pots of paint, plaster, produce nothing interesting. Варим, варим, варим. Слезаме. Все. Тука. Тъй. Има. Hadn't open up the ground floor. Кво, кво, кво? Чакай, чакай, чакай. Добре ли е, как да слеза в подземния етаж? Нещо, тук ли? Тата скуза сега се усетя дойде. Чакай, че там нищо, нищо не мога видя. Нищо, нищо. Оо, аз му избирам коя да иди с мене, ли бе? Базургата ми беше добре, ма тя пахна от гипсера. А! Фак е, ляка, бос! Тъй. Сега момчета, стигам до някъде и ще завършвам и това геймплей. Щото май много дълъг стана. Сега той тук свърши. Мис Ашли, what was your reaction when you saw those creatures? Мари, каква е яката своя? Виж, не се спрех сега виждат пентитата. Айде, тя се играе супер, бе. Чакай, никъде сме. Йей! Сега имаме нов диск. Не се строя, че той някой изоставен даскал, лудница или не го знам какво. А, я чакайте! Ое! Соу, сега трябва да отидем при Фридман. От който не знам си, нямам си направя сега какъв е това. Опа. Тук малко фил стана. Трябваше да минем от тука. Ами... Тук, нали? Да. Само сам моля да му да чуем, защото ми се обикаля. Абе. Сега ще се опитам да намеря ключа. Кого намеря. И завършвам и геймплея за днеска. Ще се сабскрайбните. Що сте мои хора. Вълци, ще станете, всичко точно. Ага. Рефлектори.
Сега после се върна там, защото може да има два етажа, и там, дете, той е мистер Фридман. Аз и да искам не мога. Това сега гледам, тук до никъде не мога стигна. Чайте, аз стойте да помисля малко. Опа. Съжалявам за той тук. Значи... Дай сега ще върнем пък. Деца ми. Хубаво, че е заключено. Добре, те не разбраш, че сега лудница ли, изоставя на болница ли, даскал ли, нашето даскал ли. Защото нали ги чуш тези скорика, няма обхват, глупости. И се върнахме там, отде тръгнахме, ако не се лъжа. А, не, ето и друго. Лайбрерито. Ей, сега сме там, отде тръгнахме, нали? Don't we? А, паркинг. Лайбрери, гимназиум, дормитори, сигби. Класрумс. Ми хора. Вчера половин час мислих как са сейфа. Не опитвах се да разбира как са сейфа и разбрах се. То не било толкова струнно. Leave when I have finished with this story. Ми хора, майто ще е за днеска. Малко ми се струва, че и късо. Строим се, че почти нищо не направиха, ама... Не, чакайте. Я сега да изляза на бела земя. Упс. Какая-то една сланчица, а тут али сланц или я с него заходил. Так, а тебе туда прямой та приятелка. Я чайте сейчас только сам. Ты, мынечку доглядам, ты. Ми хора, тушей видео туда неска. Ще видя сега на някой друга игра, мой да направя сега след малко. Ако той бързо са редни и са аплоудни. Ако това бързо се рендне и се аплоудне. Може да правя туториал, само пишете в коментарите на дали искате. Аз програмата, с която идва ме Adobe Premiere, тази с която записвам звука 50 пъти, я казах, Audacity, снимам с Fraps, интрото съм го правил с After Effects, и да бе, на това снимките ми там, глупости, дизайни, wallpaper съм ги правил с Photoshop, CS5 и туши от мен за днес, айде сабскрайбница, харесайте, коментирайте, споделете, помогнете ми, защото тъй като се сабскрайбвате, като ми харесат клипите, им помагате доста мотивирате ме правя още видеота. Надявам се ви харесал и... Ай, чао!